Здравейте, мили хора! Вчера, по случай моя рожден ден, получих прекрасни пожелания. Бях в потока на изобилието от пожелания за щастие, любов, късмет, радост, успехи и така нататък. Почувствах се истински специална. Така ме зарадвахте. Толкова бях впечатлена от вниманието, което ми отделихте, всеки един от вас. Имаше хора, които дори не познавам лично, а само виртуално в социалните мрежи, но въпреки това и те ме отбелязаха. И затова реших, че няма да пиша пост и с картинка или снимка от рождения ми ден, а ще се изправя срещу вас и лично ще ви благодаря. Благодаря на всеки един от вас. Нека този поток на изобилието, който вчера вие изпратихте към мен, да тече и през вашия живот. Намирайте го, откривайте го, позволете му да потече. Пожелавам ви го от цялото си сърце. И по този повод искам да ви поздравя с едно мое старо стихотворение, което съм написала за рождения си ден. Нека то бъде поздрав към всички и особено към тези, родени през октомври. Отлиства календарът ден по ден и все по-бързо времето се ниже. Октомври се изправя срещу мен и ми помахва с шапката си рижа. Поклон ми струва ничком до земята и тихичко го чувам да припява сред рой листа, завихрени от вятъра, че скоро моя празник наближава. Не ме забравя, винаги пристига, облечен цветно, топло и със стил. За моя ден рожден той тоста вдига. Ах, октомври, толкова си мил. И нека да напредва календарът. Аз радостно посрещам есента. Животът е безкрайна надпревара и постепенно идва зрелостта. А в нея са отседнали годините, накитни пролети и весели лета. Големите любови са преминали, останала е само мъдростта. Събирана по-малко в живота, наследница на рани и тъги, които са те карали да страдаш, но да прозреш, че важният си ти. Благодаря ви още веднъж